Вошко, с мен е Благо и продължаваме Дами и господа, този клип. аз съм Благо, с мен е Войско Илейка. Сме в мина. Да, намерихме при дефиниция. Имаме дайманти, дами и господа. Само два са. За жалост. И ако ги западне това, ще го убия. Истински ли в? Да го приемам, че съм прокудин. Още лава. Значи тук се върнах някъде. Дайманс! Мойдема. Изчакай. Изчакай, ма, аз искам да ще това. Чакай да прикрия. Да закрия тук. Тъпотия. Това са много пъти. Нали ми я взе? Ма уби. Не, това си моят юрстай. Панах. Не си. Ще ли ми се вързваш? О, брат. Къде си, бе? Кога искаш там към? Чакай, ма. Що? Що така? Чакай. Къде? Как се качи там по-горе, бе? Ала ти стръгна по някакъв гаден път и да се на море. Това е целта? Ще се отдавиш ти, докато синиш при мен. Дами и господа, изгубихме Благо. Както той вика един приятел по-малко. Брат, изгубихме си, честно казано, в минити. Честно казано, аз излизам. Ти нагоре ли копаш само? Да ти падне лава ту на главата. Да. Аз ще спра, бе. То не ходи. Ти имаш факли, това не е честно вече. Аз си ги използвам за сила. Честно казвам. Използвам това. Значи той ще ме спасиш. Аз съм по-нагоре, не Да съм убил или набързо? не съм убила се. Даймантите. Не, Голда. но ми покажа, ще намеря друг. Кога си? Друг по-далеч от мен. Аз съм отвънко. Стир, къде сме? И аз ще съм бе. Изгубили сме се, Благо. Благо. Не знам. И аз съм вън. Къде са къщи? Аз майче съм си додържал. Няма. Чакай, ма, Чакай, по-горе да скача. чакай. Аз съм... чакай, това го служих аз. Ето ни, ето ги. Цигански работи. Тревожим се за нини бибелици. Да, 12 злато по 6 злато на човек. Ти какво ще правиш това е злато? Гот меч? Не, Ой, скире. Крипър ли гъмна? Гъмна. Гъмзата. аз трябва да имам тук много айрон след мен. Идвай да печем. Я в моята път. Ще ми дадеш ли айрон? Да, бе. М28. В тебе? Да. Значи 14 Ела, на човек. знаеш какво? Прави един чест. Тук горе. Няма да крада нищо. Лапис-лазули, 10 айрон. Значи... Прави един чест, всичко слагам и всичко хубаво слагам с него. Добре, виж, 19 айрон на човек. Става ли? Да. И аз имам 5 отделно. И по 6 такова и по един даймонд. Опитай кош малко да. Дърт. Дърво. Ама що? Да направим чест. Ето тук горе не мога да слагам всичко хубаво неща. Добре, аз ще да на някакво отдалечено дърво. Аз съм си на дърветата отгоре. Не, бе, ето тук долу до къщата. Къде да решим? Аз съм близо и паднах на земята. Колко дърво искаш за чест? Аз искам вече. Намери.
Ако намеря скоро къща. Полияните нагоре! Къде си, бе? Аре, качвай се при мен. Ти ли имаш дърво? Да, 17 дърво. Един стак 4. Не, е верно. А, да. Ще направя един стак и половина. И 4, да. Така, правя един чест. Оф, аз пък да ти крафтинг тейбъла. Човек, изчакай, аз оправя дървата и ще направя чест и слагай всичко вътре. Аз направих. И тогава за какво такова дърво? Значи, слагам, вътре слагам едно даймонд на тебе. Абе, и двете слагай, че да си ги качваш. Аз ще го мога Без да да искам. ударих те само с ръка. Чакай да сложа и моя айрон. Става ли? Абе, слагай всичко. 17 айрон. По 19 на човек имаме. Аз да се пада. Взем лапис. О, лапис лазули там, нали? Всичко е хубаво. И редстоун и кол. И голд. Да. Чакай, бе. Няма да чакам. Трябва още една печка. Ти ще назариш за печки, бе. Майна по-бързо да се изпече голд, няма да чакам. Знаеш, че мразя да чакам. О, още 4 айрон. Чакай. Ти колко имаш? 25, нали? 28 сложих аз. 28, така. 14 на мен. И аз 5. Ой. Добре. Аз имам още 3 айрон, трябва да ми се изпече. Още едно айрон. Така. Да видим. Ето 19 айрон и на теб се пече 19 айрон. Слагай го това. Слагаме всичко. Ама аз искам и на нея да ще направя кирка. 4 голд, 5 голд имаме. А, по 6 дни. Не, те е голдович. Изчезни от тук. Що? Ще щупи. Чай само да си взема голдът. Кой че ще щупиш, бе, тук съм. Ма ти са пълене. Затвори. Не дай да получа. Дай за малко кожата, ако може. Дава 2 кожи. Книга да направим. Да, книга с 2 кожи. Много умно. Ми с колко кожа иска? Доста. Но чеш се. На тавана. Тавански чест. Това не е тавански. Не цветове. Пръчки да сложим. Хубаво сега дърво. Опа. Това е фризер, нали? Юни. Какво се направиш? Без да иска. Него ще слагам екрана. Знам, че се запазва така по-долу. Замръзнала. После трябва да се пече. Аре, бе! Мисля, да убъта шибана. Ако искаш влизай. Къде, бе? Аз нямам чест. Стир. Трябва да си направя чест. Чакай малко. Аз имах чест в къщата. Чест. Какво ще направиш той айрон? Какво да направя? Брони, например. Не. Няма да е това. Къде ти всички кола? Какво направи? Аз взех 10. На мен 10 иска да направя факти. Колко факти ще правиш, бе? Доста, що? Не, аз съм чист. Виж, аз направих бронята и на положение. Съм смешен.